Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Добро утро с първите за деня новини по светел нас. Аз съм Роман Йовчев. Парламентът заседава извънредно. По-малко от месец преди изборите депутатите ще изслушат министъра на вътрешните работи Калин Стоянов, председателя на Централната избирателна комисия Камелия Нейкова и председателя на Държавната агенция национална сигурност Пламен Тончев. Те ще говорят пред народните представители за надежността на машините за гласуване, извършване на тестове и проверка и обезпечаване на честни местни избори на 29 октомври. До изслушването се стигна по предложение на Възраждане, което беше одобрено на председателския съвет на парламентарните групи. В дневния ред на народните представители е и приемане на правила за процедурата по обсъждане и приемане на промените в Конституцията. Предвиден е и парламентарен контрол. Очаква се да стане ясна номинацията на ГЕРБ СДС за кмет на София. От думите на лидера на партията Бойко Борисов стана ясно, че изборът ще е между шестима кандидати. От ГЕРБ до последния момент държат в тайна името на кандидата им за столичен градоначалник, като крайният срок за регистрация на кандидатите за участие в местните избори на 29 октомври е утре. До момента в битката за София влизат Васил Тързиев, номиниран от ППДБ, кандидатът на Възраждане Деян Николов, номинираната от БСП Ваня Григорова, кандидатът на Има такъв народ Ивайло Вълчев и номинираният от ВМРО Карлос Контрера. Четвърти ден остава затворена руската църква в София, след като свещенослужителите бяха уличени в шпионаж в полза на Русия и експулсирани. От доклад на ДАНС стана ясно, че те са заплаха за националната ни сигурност. Затварянето на храма на булевард Цар Освободител предизвика протест в неделя, като събралите се настояха за отваряне на църквата. Според богослови, собствеността на руската църква е на българската държава и едностранното й затваряне от страна на руското посолство противоречи на българското законодателство. В официална позиция от Светия Синод заявиха, че казусът ще бъде разгледан на следващото им заседание на 3 октомври и се разграничиха от коментарите на Видинския и Русинския митрополит Наум, който заяви, че руската църква е българска и трябва да бъде отключена. Бежанци от Нагорни Карабах продължават да пристигат в Армения, след като сряда азербайджанци върна контрола над областта. Според съобщанията на кореспондентите в района, стотици етнически арменци чакат близо до границата. Вчера в Армения са пристигнали над 1000 души. В Ереван все повече нараства недоволството срещу президента на страната, който е обвиняван, че не е успял да защити арменците в Нагорни Карабах. В областта живеят около 120 000 етнически арменци. Опасенията са, че повечето от тях ще напуснат района заради страх от етническо прочистване. В Белгия млади учени създадоха ръкавица, която превежда езика на глухонемите. Изобретението е резултат от едногодишен упорит труд. Всяко движение на ръката се трансформира в буква. Най-голямото предизвикателство за младите учени било да намерят подходящите сензори, които да се вградят в уреда. След допълнително финансиране, което ще получат от конкурси, създателите на ръкавицата се надяват продажната и цена да падне под 200, а в последствие и под 100 евро. Прочутият Октоберфест се радва на голям интерес. 3 милиона и 400 хиляди са вече посетилите най-големия бирен фестивал. Най-много чужденци са дошли от Съединените американски щати, Австрия, Италия и Франция, обяви управата на Мюнхен. Особено привлекателно за посетителите е да облекат типичната баварска носия и, разбира се, да се насладят на пивото. Корените на Октоберфест идват от конни надбягвания, състояли се през 1810 година в чест на сватбата на принца на Бавария Лудвиг и принцеса Тереза. Всяка година фестивалът се посещава от близо 6 милиона души от целия свят. Денят започва. Продължава с Христина Христова и Симеон Иванов. Следващата емисия посветена се в 7. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.